Свети мъченик Георги Софийски Нови. Свети мъченик Георги Софийски Нови се родил от благочестиви родители българи Димитър и Сара в градеца Кратово, Македония. След като бил научен да чете и да пише, той освоил занаята златарство. Като останал без баща, красивият и умен юноша бил принуден да избяга в големия град София, защото на турците било по-лесно в малкия град да го вземат на сила в своята вяра и в еническата войска. Но и тук завистливото око на турците скоро открило редките качества на неговата външна и вътрешна красота. Затова те изпратили при него един свой книжник, уж с поръчка, а всъщност да поведе разговор с него по въпросите на вярата. Георги, макар да бил само на 18 години, със своите умни въпроси и отговори заставил своя посетител да млъкне засрамен. Тогава турчинът се върнал при уния, които го изпратили, и казал, че този човек е опасен за мохамеданството и насила трябва да бъде потурчен. И ето, съдията повикал Георги уж за поръчка. Като го видял, той бил поразен от неговата изключителна красота. Отново започнал разговор за вярата и младия християнин добре се умял от една страна да защити своята вяра, а от друга неопровержимо да докаже тъмнотата на мохамеданството. Присъстващите турци силно се озлобили и отвели свети Георги в затвора. Свещеникът, в чийто дом свети Георги пребивавал и при когото се изповядвал, успял да се добере до него, за да му вдъхне твърдост в изповедничеството. Когато втори и последен път бил повикан пред съда, мъченикът така се защитил с доказателства от двете вери, че кадията не го намерил виновен в нищо, обаче не бил в състояние да го защити от своите разярени единоверци, поради което го предоставил в техните ръце. Тогава те повели Георги към градския площад, където запалили голям огън, в който хвърлили мъченика с вързани ръце. Когато връзките изгорели и ръцете се освободили, той започнал да се кръсти и да се моли, като накрая казал: «Господи Исусе Христе, в Твоите ръце предавам духа си». Тогава един разярен турчин го ударил по главата с едно дърво и той паднал мъртъв. Това станало на 11 февруари 1515 година. Колкото и да се старали турците да изгорят на прах тялото му, това не им се отдало. Дървата изгаряли, а тялото останало цяло. През нощта някой от християните тайно донесъл тялото на мъченика в древната църква Света Марина. Тя се намирала в двора на днешната Софийска митрополия, където го и погребали тържествено, след като получили благосклонното разрешение на кадията, съдията. Службата му съставил някой още в древно време, а житието му било съставено от софийския свещеник Поп Пейо, чието име останало в акростиха на канона и в чийто дом пребивавал свети Георги. Както свидетелства житиеписецът на свети мъченик Николай Софийски Матей Граматик, подир някое време светите мощи на мъченика Георги били поставени в някоя от софийските църкви, може би същата Света Марина, за общо народно поклонение. Сега не се знае къде се намират те. Една част от тях сега се съхраняват в Драгалевския манастир Света Богородица, а друга в Рилския манастир.